Ние сме Сдружение Антична Тракия от град Ямбол. Правим възстановки вече близо 10 години. Тази есен става точно толкова. За това време сме имали десетки фестивали в страната, в чужбина, така че познаваме добре сцената в България и в чужбина. Създаваме готите. Този така мистериозен народ, който през 3 век започва да извършва серия от набези на територията на Римската империя, включително и Филипополис. Готите, водени от Книва, превземат града и го разрушават, като според античните автори избиват близо 100 000 негови жители. Това е било наистина опустошителен поход и слага началото на серия от векове на войни между готи и римляни. Именно така този период, нали, връзката между тези старогермански племена с българските земи днешните, създаваме в нашето сдружение. Вече близо 10 години ние се занимаваме с исторически възстановки, пресъздаваме освен старогерманските племена, също така и келти и траки, разбира се, както подсказва и нашето име, Антична Тракия. Днес сме тук за първи път. Доколкото знам, това е първото събитие, което се провежда на откритата източна порта на Филипопол. Както виждаме, има интерес и медиен, и публика се така събира тук. Надявам се наистина бляскът на Филипопол и неговите издания да стават все по-мащабни, понеже наистина това събитие има голям потенциал да популяризира културното историческо наследство на Пловдив и като цяло на България. Наистина вярвам, че ние и нашите колеги ще допринесем за развитието на като цяло на такъв тип събития в България, понеже има нужда, хората имат интерес и е важно да се познаваме историята и така да я усетим от първо лице. Понеже на подобен тип събития наистина може да вкусите храната и напитките на античността или на средновековието, да видите битките, да се докоснете до оръжията на древните войни, понеже всичко, което ние правим, са реплики на реални оръжия. Доколкото можем, се опитваме да пресъздадем историята максимално автентично, на база антични описания, текстове, изображения. Като цяло, просто в нашата реконструкция всичко това, което показваме, лежи на безброй часове проучвания. Месеци, години, един непрестанен процес на усъвършенстване, докато така достигнем възможно най-високото ниво. Наистина това е процес, който ни не спира. И надявам се наистина публиката да го оцени и да се забавлява. Ето чувате и сигналният рог, с който са давали сигнали по време на битките на бойното поле. Така че може да чуете и звуци от античността, музикални инструменти. Наистина призовавам всеки, който има възможност да посети събитието и други събития, разбира се, да идват да се разширява интереса на хората и да се забавляваме, понеже наистина за нас това е едно хоби и го правим с голяма страст. И така се опитваме да предадем от нашата енергия на публиката и мисля, че го усещат и наистина става един голям празник за участници и за посетители.